твоето лично послание от пазителите на светлината за вторник, 4 ноември. Това е Бог Шива. Преодоляване на ограниченията. Издигни се, почитай вътрешната си сила. Вече виждаш стъпките. Танцувай с Вселената. Много хубаво послание за деня. А сега едно послание за твоите отношения. Куан Ин. Грижа и съпричастие. Избери да бъдеш любов. Прави това, което е добро за всички. Подай ръка за помощ. Това по-точна карта от карта за отношения не може да бъде. Уникални са тези карти. Сега едно послание за парите. Те станаха 3 карти. Интересно. И трите ще ги прочета. Один. Психични прозрения. Третото ти око е отворено. Виж истината такава каквато е. Следвай интуицията си. Първа карта. Послание за парите днес. Хор. Космически портал. Твоите мисли са магнетични и мощни. Настъпват чудодейни промени. И как можем да използваме мислите си за чудодейни промени и за парите? Учителят Исус. Прошка. Ти вървиш по пътя на светлината, любовта и прошката. Изцелението на бащата е възможно сега. Уникални карти. Ако искаш да те включа в моята група за безплатни практики и медитации, пиши ми налично, за да ти дам линк и да се включиш, за да получаваш и още информация. Благодаря и до скоро!